Основното предизвикателство пред изкуствения интелект не е, че ще заеме местата на хората. Това не се вижда в нито едно изследване. Всъщност това, което виждаме, е създаване на нови работни места. За последните 25 години Европа има създадени нови 30 милиона нови работни места. И всъщност основното предизвикателство е адаптацията към новите работни места. Примерно един счетоводител преди 20 години или 30 години сигурно е попълвал тефтерите с приходи и разходи и салдо отдолу. Сега работи с софтуерни продукти, сега работи с автоматизирани процеси, сега работи включително с изкуствен интелект, което прави работата му много по-точна, с много по-малко грешки, но човешкият фактор остава вътре в нея. Трябва да сме отворени и да усвояваме тези нови технологии. Знам, че не е лесно това нещо.